Здравейте, мили хора! За тези, които не ме познават, аз съм Боряна Иванова и днес ще си говорим за възможности. В началото си мислех да ви попитам, има ли някой недоволен от живота си, някой има ли нужда от промяна, но като се замисля е много важно какви думи, кога и как ги използваме и за това ще ви попитам, някой от вас има ли нужда от подобрение в живота си? Също така мислех да ви кажа, хора, излезте от зоната на комфорт, излезте от тези коловози, докъде стигнахте от рутината. Но пак се замислих, че нещата не са толкова лесни и прости, колкото изглеждат. От най-ранна детска възраст на какво ни учат? Един ден ще срещнеш любовта, един ден ще срещнеш щастието, един ден ще имаш много късмет, един ден ще имаш много пари, един ден. Живота си минава, но той направо си лети, а ние чакаме и се колебаем. Особено в днешно време много се колебаем. Защо? Защото сме затрупани от информация за най-различни възможности. И съответно ние сме скептични. Нормално е да сме скептични, като не знаеме за какво става въпрос. И се започва. Това не е за мене. Не, това няма да се получи. Може да опитам утре или другия понеделник или другия месец. И най-любимите са ми, нямам време и нямам избор. На всички нас живота се случва. Всички имаме предизвикателства. Имаме разочарования, болка, трагедии. Но не са ли това моментите, когато сме попаднали на някакво дъно и усещаме цялата нужда от това да изплуваме, да подобриме ситуацията, не живота си да подобриме. Не са ли това моментите, когато ние израстваме? И точно в тези моменти, когато ние осъзнаеме, че успехът в абсолютно всеки един аспект, във всяка една сфера на нашия живот, успехът зависи единствено и само от нас самите, от нашето самоосъзнаване, от нашето самоусъвършенстване, от нашата самодисциплина. Точно тогава, това е моментът, когато ние вече можем да контролираме нашия живот. Защото всяко подобрение, всяка смяна е бавна и за сметка на това трудна. Но когато ти си успешен човек, ти виждаш голямата картина, докато си още в този преход. Защото вече ти си сменил начин на мислене, начин на възгледи, принципи, навици. Първо са навиците, съответно. Аз лично срещнах възможността, която ми допадна, която ме удовлетворява. Възможност, която е за абсолютно всеки, но не всеки е за тази възможност. Какво ми допадна? Гъвкав график, финансова гъвкавост, свободно време, личностно развитие. Това е възможност, която е издържала на изпитанията на времето, защото е на много години. Това е тема на друг разговор, който е много по-сериозен и много по-задълбочен. Но всеки може да го направи и всеки заслужава. Затова ви пожелавам, бъдете здрави и успешни.